Точно така продължавай, можеш и още, давай, тръгвай още. Стъпай като мен, държи като мен, посъй като мен, Чики-лики-лайла, чик-чик-чика, чики-лики-лайла, чик-чик-чика, чики-лики-лайла. Сърцето ми да горе сърце като ти. Чик-чик-чика, чики-лики-лайла, чик-чик-чика, чики-лики-лайла, чик-чика, чики-лики-лайла. This is my club. Не знам какъв приятел си, Наню, обаче каза моя приятел, каквото каже това да е. Срам те! Не ме изглеждаш много срамежлив, да ти кажа. Колега, усили малко микрофончето. Няма да е неудобно. Само от моите да, айде сега. После ще изпеме нещо така. Коя? Да ти го дам ли? Да ти го дам ли? Айде сега. Ама дай ми го и ти да, айде. Стани малко да потанцуваш, а така? Аля, той много ли е срамежлив? Не, много за Прайса. Прайса? Сипи му от мене, но гледай си игра тогава. Прайса прави схеми. Схеми? През жена си прави схеми, а не прави. Не го е срам. Да искам глътка. Аз ако пия, знаеш какво става? Затова няма да пия днес. Когато работя, не пия. Не. Айде сега да ти го дам ли специално от Альо за неговия приятел, за малкия Сулейман, за най-красивата, специално за майката на Сулейман. Альо, много красива жена, имаш поздравление. Айде сега да потанцува малко, Жани, ти си! Рано искаш ли е рано, не чакай друга, искаш ли да си спърнете поръде, дренете поръча, спърнете да бъдеш, искаш ли нещо да ми кажеш или да седнеш, да ми го покажеш, искаш ли нещо за да се грееш, искаш ли го твърдо, да ти го дам ли, сърцето си да
ли нещо да ми кажеш или да вземеш, да ми го покажеш? Искаш ли нещо, за да загрееш? Кажи го твърдо, коя е жена? Да ти го дам ли? Коя е жена? Виж колко е хубаво. Да ти го дам ли? Да ти го дам ли? Да ти го дам ли? Сърцето си на части да ти дам ли? Да ти го дам ли? Аз да ти го дам ли? Да се стъпи в пусти да ти дам ли? Да ти го дам ли? Да ти го дам ли? Сърцето си на части да ти дам ли? Да ти го дам ли? Аз да ти го дам ли? Да се стъпи оригинално! Така, всички сме оригинални. Амет като пееш, искам за мен тази година 100, 200, 300 милиона. И не само и за Алю, специално за Сулейман, за цялото семейство, за всички гости. Днеска ще се наиграя аз, моите песни и аз на моята работа. А ти да станеш, аз да седна, аз съм на работа. И аз ти стани малко да поиграеш. Да? Коя искаш да ти изпее? Yanayım, ateşlerde yanayım. Ставаш ли? Ама ще изпееме по-тарикатският текст, може ли? За пари, на жена си говори. Тази дума я обичам повече от онези работи дори. За пари, на жените говори. Айде! Обичам повече от Шапшука! За пари, на жените говори. Айде сега! Вярваш, провери. Айде! По жена си! Може ли да танцува? Айде! Давай, раздай се! И за ноги Сулейман! Айде, Сулейман! Ей! Ти си жесток, ти се сия, и парите са ти силен афродизия. Колко любов си прави не знам, но и тази вечер няма да си легнеш сам. Шакирате, yanayım, ateşlerde yanar, o kalpte sırtında yaşıyor yanayım. Sanar, ateşlerde yanar, aynısı yazardım, aynı dudayı. Şım, akana. Aman, oh, всички жени и най-лошите, всичките се шопи, колко ми ставате. Всички жени и най-грешите, за мен и на парите на тебе. А ти много смешне. За пари, на жените говори, аз и дума я обичам повече от звезди. За пари, на жените говори, сърцето им е твое, що не нямаш провери. И за дамата на малки
da sa акана богати. Колега, дай Сентропе, ММА, каквото дадеш, всеки чек да. Айде, пускай. Мерси за компанията специално. И за дядото и бабата на Сулейман. Лъскави багнати,
Я да видим Сулейман. Айде ще въртиш с Галена сега. Айде, колеги! Haydi, haydi, brava,
Майката специално от майката. Благодарим, Катерина, оставаме от Европейска арена. Todos yimeyenler arkasından yürüyor. Hadi abi. Нека да оставим малко. Займете си местата да се вижда всичко. Да се и хиляди кудри са нищати спомени, мало ме изгарят и проклинат онзи миг, който Бог ни раздели. Моля се и казе, да те забравя. Айде, двамата брате сега, двамата брате, айде, мило! Побелях и остарява, но сърцето нося, цял живот аз трудва, но макар и прося, ти си моето имаме, ти ми се нуждаш. Мой ангел, моя стара мъжа, побелях и остарява, но не се предава.
života svoju stava, pomakar i prolaze. Ti si moje to i mare, divi se duša. Moj i angel si ti i moja mlaga. Слава Джими Добри. Колеги, благодаря. Всички да се седнат на местата. Herkes otursun yerine. Aynen size arkadaşlar. Sana da söyleyin bana hangisini yok problem. И за Чучо, и за Роко специално поздравя оригинално за двамата братя. И за Шиквито, да направя на вас сега. И специално за компанията. Фамилор, Фамилор. Авари фирма под пари. И най-пари, най-поворото. И ще ме хранеке, и ще паралеке, но ме кекина. Abarochavo, Pulpapale. И най-парола шукайте но. И ще ме мохрам, и ще паралекя, и до кекина. Лески фамилия, Leski familia, porque no lo sabrán. Leski familia, barbare. Y se estamos a Има ли сделка? Има сделка. Кига, къде сме радата? Къде сме право? Си добавите на танцника. Приятели, за вас. Да сте живи, здрави, шамани. Покажи се, брат, не вика има. Дали, шали? Jeszcze. 1, 2,
И на тази маса, на Първа и другата. втора маса. Първа и втора. И Третата трета. маса ще ги оставим малко. Добре. Да почиват. Малко аз си ги дигат. Бамзи. Още не мисля на тази. Бамзи. И специално за първа маса и за втора, значи трета маса остави за после. Оригиналната маса. Да, маса ги остави. И специално за най-шикаритетната компания. И за втора маса и тук, за вашата Да, да компания. загледам на дансинга, ако обичам. Заварите на дансинга, чавале. Бъдем данса, айде. За Вергилия си е. За малките специално. Ама не може. Ама не може. Цялата компания, тъси да спасват на нас ига. Айде. И така, това с колеги. Додиес. Специално от Германия за Ано! Айде на нас ига. Айде да се, да. Айде, Силимон. Айде, сюда! За принцесите беше ползвано специално от някакви живи и здрави. Продължаваме нататък. Да, нататък продължаваме, защото няма време. Времето е пари. Есте. Как е Ватка? За моя Ватко винаги да знаеш. И да продължаваме
ще ни знае. Благодарим на компанията и на вашата компания, че хвали да сте живи здрави. Хайде, мамци! Дай! Мамци? Да, yes. Чакай. Ето. Ето, аз съм ти. Аз ги гледам само за втория етаж. Не, втория за всичките. Тук. Може Значи, ало, господин, специално за вас, тук. и за Специално за цялата компания. за цялата компания тук на всички. За всички гости, без изключение тук. Живи здрави, да. Прави. Може да станете на крака да играеме. Така, куда да я внесли, няма проблем. На дансинга, айде на дансинга. Айде, за цялата група специално. За цялата компания, забавете на дансинга. Айде. Фа. Фа. Deixado pelo X, amigo C. Благодарим да сте живи здрави. Така ти ако сръба аламе една кръща, Айде, релса на клинарет. продължаваме нататък. Къде сме? И аз вече не знам къде сме. Не знам къде сме. Старото село. Старото село. Наргоно заведение във Варна. Абе! И така, добре дошли, скъпи гости. Да не забравим някой ден. Дай бе, брат ми, как ще забравим? Те са мои. Те са нашите хора. Сега и за тази маса. Тази маса И тази маса е тази специално. и И масата на тортата. на тортата. Масата на тортата. О, Значи, за вашата компания специално
И за масата на тортата. Да, точно тъй. Точно така, бе. И така, има поздрави моя брат. Иска да поздрави специално, лично, категорично, оригинално, само келци с песента. Айде заедно да играем, айде ставайте, ако Айде обичате на една. насика, На айде. насика, който иска, може на място текерел. Шпански треза. Да, бе, да. Бърно знам, саче. Айде, тюче. Бете да бе, бе, сал. Те да бе. Яша. Я шава бе. Айде. Фа. Акая гили гилама. Айде на насика. Айде. Айде на насика. Айде, приятели. Специално за масата на тортата за бъдете на насинка. Айде, бе, thank you. Айде, бабзи. Идва, моля, идва. Приятел. Галиче. 3, 4! Я ще гледа. Бамзи. Yes. Алло, къде си, брат? Специално за тази шугаритетна оригинална маса и специално за тази маса, ало, чавали, приятели, специално за вас от Алио, забавяйте на насинга без никой друг да става да играе. Специално за тази маса и за тази, забавяйте на насинга. Ефси, Чиксън, Ойна. Buradan şimdi bizim arkadaşlar buyursunlar. Айде. Bakalım ne olacak şimdi. Само ако може, колеги, една минутка. Си бемол лежащо. Яша. Якъбичи, Саровичи, Ричи, за бати Ричи специално от мене лично.
yaşa Saro, yaşa Brati, comenten ginabas y parvalenque, oh sí, yaşa Brati, yaşa parvalea, sabotaricati, se aspetta questa speciale che troviamo Saro, oh, dai cubapi te coni, cara, dai partite, dai tassini te scegli, cara, mister felice, dai cubapi te coni, cara, dai partite, speciale contro lo società, lasciate Saro, oh, il suo face, oh, dai cubapi te coni, cara, dai partite, dai tassini te scegli, il suo parte la Sicilia, così, hai via oh, fabricano, di mettere, fabricano, di mettere, che ti parata, ali, adesso non si fa mai di dire che c'è, fabricano, di mettere, fabricano, che mi parata, di mettere, senti come oh, senti,
Ajde Dubaj, šejka Navarna. Leo Duabi, Leo Dubana. Ajde šerife, Akana. Ajde za tebe specijalno. Нашия приятел от Индия. Хабиби алумна мали. Хабиби алумна мали. И за нашия дис. Решение стъкла вървя, да съм казала, че отказвам се. Ще ти докажа, че съм жена, незаслужена, за да бъде с теб. Жълтите побрежи няма. Щом грешеше, не се горда. Да съм казала, че ще спра. Айде сега! Настрали само веднъж ще опитах и другото върши ми. Хайде откажи ме, но пък и други не искам само те. Откажи ме, само веднъж ще опитах и друго да не видя. Хайде откажи ме, пробвай, но няма да може, че никой не можа. Никой не успя. Айде приятелите Лело. Ти съм чувала, от предишните да съм псувала, за да не тебе съм лъгала. И душата си съм убивала, и жените ти преживя. Който бъдеше в себе една, щом грешеше, не се боя. Да съм казала, че ще спра. Да спрали само веднъж ще опитах и другото мълчи ми. Хайде откажи ме, пробвах и други не искам само те. Откажи ме, само веднъж ще опитах и друго да не видя. Хайде откажи ме, пробвай, но няма да можеш и никой не можа. Никой не успя. Да спряли само веднъж ще опитах и другото мълчи ми. Хайде откажи ме, пробвах и други не искам само те. Откажи ме, само веднъж ще опитах и друго да не видя. Хайде откажи ме, пробвай, но няма да можеш и никой не можа. Никой не успя. И сега, специално за родителите на Сулейман, една моя песен. Ало каза, Гален, че искам от твоите старите. Тихо ми пази е най-големия ми хит. Нека да звучи специално за вас. Много се обичате, имате невероятен син. Е така, горчиво, не знам дали мога да казвам. Имате още едно момченце, нали? Къде? Спи някъде. Той се прозяваше по едно време. Нищо. Важно е, че главният виновник, индийският принц от Мумбай тук. На тебе горчиво! А, така! Я да чуя малкия се
Сулейман. Може ли кака Елена да го цунка? Сулейман, Ти какво искаш? Я кажи какво искаш. Горчиво искам. Ах ти! Много разбираш всичко. Тихо ми пази, харесваш ли тази песен? Айде сега. Горчиво! Давай, колега, пускай. Я моята сцена тук да успориш малко, а така? Още! Хубава песен. Ти искаш от моите стари, да? От ти оригиналата. Чупката. Йобе, идей така. Чупката няма да е преиместна. Той е шефа. За Алю специално. Алю, извинявай много, ти не си шефа днес. Сулейман е шефа. Има Биг Бос. Къде е Биг Боса? А къде е шефа? А така. Давай, че няма време. И за татко Сулейман специално. И за дядото, ти си шефа. Шефката къде е шефката? До тебе?
Твоята булка как се казва? Кажи. Шугре, ти харесваш ли Сулейман? Харесваш ли? И той ти хареса? И той много ми хареса. Вие си искате да гледате, няма горчиво. Още сте малки за горчиво. Песите давай, айде сега. Шефа много бачка, бачка, гаджетата нощта мачка. И жена си нощта мачка. Шефе, и за шефа ме кепра, и за екра си го да майка. Айде се нeke си. Ето днес ми стига айо, нова ласкава кола. А до него се прочака, млада хубава жена. Той е шефа, прави си кефа, живота си живе. Той е шефа, прави си кефа, живее добре. И запитно се, шефа много бачка, бачка, гаджетата нощне мачка, жените няма край. Шефа е незачка, вечно има доста бачка, живота шефи виера. Шефа много бачка, бачка, гаджетата нощне мачка, жените няма край. Нашата фирма яка, яка, евро-долари пътака, парите огън ги боли. На всички! С оркестъра послушай. Всяка вечер по-купони и уиски по галони, защото шабелуда олея. Старо село, шефа ми е купончия. Той е шефа, прави си кефа, живее като бе. Пие, шефа плаща, нали е той герой. Шефа много бачка, бачка, гаджетата нощне мачка, жените няма край. Шефа е незачка, вечно има твърста бачка, живота шеф е тиера. Шефа много бачка, бачка, гаджетата нощне мачка, жените няма край. Нашата фирма яка, яка, евро-долари пътака, парите огън ги боли. Айде сега! Опа! Айде, колеги, атака! Видео, видео! Я пошли! Айде, ама!
всички гости. Ало, специално за неговата кралица, за Селин специално. Айде, още! Айде, колегите, жопа на нас. И пак се заводи.
пишек. Айде, Санчо. Колеги, един парен кючек от девятка. Русенска волана. Сега ще се качим на масата да изпеем едно последно. Певицата подарява обувките. Я да видим, седи. Последна, я кажи, Сулеймане, коя песен да изпезвате? Коя бе? От старите, мои. Неудобни въпроси. Дявола ме кара да го правя. Акана. Айде сега, дявола ме кара да го правя. Специално за всички млади, хубави, щастливи. На душичката ти излезнах. Айде. Една песен специално от Алио за Сулейман, за неговата кралица, за всички гости, които ги уважиха. Живи и здрави бъдете. За мен беше удоволствие. Алио, благодаря много за поканата. За най-невероятната майка, за кралицата, за Сулейман специално. Как се казва братчето ти, братчето? Данер. Нерде Данер? Българското ли? Българското? Стани. Стали. Нерде? Не, Атия. Така. Айде сега за цялото семейство, благодаря ви още веднъж. Алю каза, дявола ме кара да го правя. И аз пак ще го направя. Пийте и аз ще и се веселете. На здраве! Искам дим да ме няма. Йо! Свършвам работа и дим да ме няма. Харесваш ли я, Сулейман, тая песен? Търси колко ли ме мрази тя. Вече спрям да се замислям кой ще нараня. Пак скандална ще изляза, свикнах вече с ролята. Мене дявола ме кара, пак с теб да смях. Дявола сега ме кара, всяка вечер да го правя. Казали си и какво правя в твоето легло. Дявола в теб ме кара, пак и там да го направя. Нека знае любовта, коя съм аз, коя е тя. Познавам нито чувство за вина. Мога ли да и се чувства, че съм по-добра? Не да ми разказваш, няма да я съжаля. Мене дявола ме кара, пак с теб да спя. Айде шерифе! Дявола сега ме кара, всяка вечер да го правя. Казали си и какво прави твоето легло. Дявола в теб ме кара, пак и пак да го направя. Нека знае любовта, коя съм аз, коя е тя. Дявола сега ме кара, всяка вечер да го правя.
Благодаря много. Алло. Много ми се искаше една турска песен да ти изпея. Знам само една, мъничко ще изпея. Sessiz benden nefes alamam buralarda. Hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Ay, senin kokunu özledim. Hep yollarını gözlerim. Götür beni, var mı gidelim? Haydi Ziçki, Nasrane. Sessiz benden nefes alamam buralarda. Hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Ay, senin kokunu özledim. Hep yollarını gözlerim. Götür beni İstanbul'a gidelim. Aynen. Извиняйте си, майка! Извиняйте си! За всички гости! Извинявам се, алло! Ако бъркам текста, извинявам се, ама от сърце да знаеш. Само едно комплектче, колеги, защото втория не го знам. Duas böyle diferentes. Bırakma terketme beni. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gideyim yere. Atma beni ölümlere, atma beni zulümlere. Götür beni gideyim yere. Aynen de probleme zaten sen всичко. Sessiz bende buralarda hiç duramam, tek başıma yalnız kalamam. Aleleleley, senin kokunu özledim. Hep yollarını gözlerim. Götür beni gideyim yere. Teşekkür ederim. Мерси. Благодаря. От сърце за мен беше удоволствие. Извинявам се, ако съм объркала текста.